Здравейте от моя дом и честита нова година! Въпреки, че има разлика и разминаване в гестационната седмица и реалното време, ефирно време, то знам, че този епизод е за след нова година, така че ви честитя новата година! Днес няма да говоря за своята бременност, защото не се случи кой знае какво, освен едно много хубаво нещо и то е, че все още не съм изградила алоеритро антитела и се надявам това да си остане така. Поне според лекарите, с които се консултирах, щом до сега не са се изградили, най-вероятно няма да се изградят, но трябва да следа през цялата бременност. Толкова за тази тема. Сега искам да си поговорим малко за така наречения мам шейминг. Да. Защото напоследък ми прави все по-голямо и по-голямо впечатление, че едни майки обиждат други майки в тези родителски групи, нека така да ги наречем. И това е наистина много-много грозно. Аз като една везна мога да вляза в обувките на всички и да разбера всички. Да, наясно съм. Кисели сме. Имаме си проблеми, нямаме много време, семейство, работа, мъж, нямаме кой знае колко приятели останали, с които да излезем да се забавляваме. Помен от стария ни живот няма и да има. И нямаме време наистина за себе си да си полегнем, да изгледаме един филм, да се порадваме на времето навън, ако е хубаво. И това, незнайно как, ни кара да бъдем груби с други майки в интернет, което лично на мен не ми харесва. Защо? Защото от другата страна, няма човек роден готов да бъде родител. И ние преди да имаме деца, не знаем какво се прави при сопол, не знаем какво е ЦРП, не знаем с колко ката дрешки да облечем детето, не знаем, че дете до 5 годишна възраст не трябва да яде цели ядки и така нататък и така нататък. Та, тези неща сме ги научили във времето. Всеки от нас е станал родител заедно с раждането на своето дете. И израстваме като родители заедно с израстването на своите деца. Кофтито е, че никога не сме пред тях. Напротив, изоставаме. Защото техните проблеми израстват, сменят се, различни са и ние тъкмо да му фанем цаката на едното и то се вземе, че се смени. Така че имаме нов проблем на главата си и не знаем как да реагираме. И ето тук идват тези Facebook групи, които ни помагат да се справим по някакъв начин. Търсим съвет и в много от случаите намираме, но измежду редовете има и много грозни коментари, които как така не знаеш? Така не знам. Не ми се е случвало, не ми се е налагало и не знам. Така че, скъпи майки и бащи, моя призив за новата година е преди да нахокаме някой, че не си е научил урока, или да бъдем така добри да му помогнем, или просто да подминем и да оставим някой друг да бъде от полза, след като ние очевидно няма да сме. И така, това исках да ви кажа, а сега продължаваме напред.